Извънредни новини. Младо момиче на име Клаудия изчезна безследно. Да предаваме от гората с изчезналото момиче. Имаме перука, имаме голяма пръчка, но къде е тялото? Не е тук. Не е тук. Не е тук. Тук пише, че изчезналото момиче е русо, но ние имаме черна коса. Нещо тук намирисва. Имаме заподозряни. Първият е Милен Колев. Ало, Милен Колев. Искаме да се явите незабавно в полицията във връзка с изчезването на Клаудия Зараспит. Клаудия, благодаря, че дойде с мен. Никой не искаше да дойде с мен на разходка. Няма защо Жозефа. А защо никой не искаше да дойде с тебе? Заради някакъв тикток, за деца изчезнали тази гора. Сериозно? Пълни глупости. Чу ли нещо? Не знам, май ще вали. Заре става тъмно и студено, май трябва да си ходиме. Не! Все още не. Все още не. Не. Ще те закарам на едно хубаво място. Сериозно? Къде е? Жозефа, това не е ли онази река, в която изчезнаха двете деца? Жозефа? Жозефа, стига се базика с мен, къде си? Жозефа, къде си? Жозефа! Жозефа, къде си? Жозефа! Жозефа, къде си? Жозефа! Жозефа, какво правиш? Клаудия, от много време те наблюдавам в TikTok. Какво? И ти попадна точно в моят капан. Писна ми! Никой да не ме гледа. Писна ми да нямам последователи. И само ти да имаш гледания и последователи. Край! Защото аз всъщност не съм Жозефа. Аз съм... Какво? Аз всъщност не съм Жозефа. Какво? Аз съм Милен Колев. И съм тук, за да те убия. Какво? Вече няма ти да си на топ класациите на БГ Тиктока, а ще съм аз. Жозефа, не дей, моля ти се! Жозефа, не! Жозефа, моля се, не дей! Storytime TikTok. Тук що бях убита. Последвайте ми, харесвайте клипчето. Ей хора, здравейте, аз съм Милен Колев. Аз съм в гората на изчезналите и не може да повярвате какво открих. Тялото на Клаудия. Нека да видим сега кой ще е по-популярен. Джесика, Джорджи, мисля, че намерих прекрасното място за нашия пикник. Виждате ли това? Според мен е имало човек, който е изчезнал безследно. Да си направим пикник. Какво ще кажете? Така. Въдете софрата. Да разгледаме, искате ли? Нека да видим какво има. Джесика, Джорджи, елате да ви покажа нещо. Виждате ли тази река? Чух една история, че някой бил убит и хвърлен в реката. Да поплуваме! Чухте ли нещо? Аз не. Не мисля, че е убиец. Забравяйте цигарите в колата. Дима, изчакайте тук. Вземай децата, идвам, стъпи на мира, бе. Так!
Стъклата ще изпотроша, ще ти запаля къщата и всичко. Живота ти ще унищожа, ако ми кажеш, че за теб съм нищо. И ще те вкарам в отеца, ще пиеш вътре без вечи за мене. И ще те блъска с хапчета, а гълъда ти дойде, че съм с тебе. Какво правиш там, бе, Георги? Ела? Ами сърби ми ръката, чеша я. Дали, коя ръката сърби? Ела да видя. Ами дясната. О, то много по това ще вземаш парички. Бабо, виж, намерих 20 лева. Браво, бе, къде я ги намерите 20 лева? Ами в твой портфейл. Ама как ще ми бъркаш ти в портфейля, бе? Хей, багабондин с багабондин! Да ги даваш тези пари, че са ви последните от пенсията! Това тук е, че ще да кажа на майка ти! Маванче, какво правиш, ма? Ще пускам перални, бе, майко. Ма как ще пускаш пералня, ма днеска цветница, нищо не се прави. Абе как така, бе, майко? Ми така как? Ти кога трябва да пускаш пералня, не пускаш, ама сега се сетила да ми пускаш пералня. Маванче, ма! Майко, айде стига вече. Не мой да си режеш косата днеска. Ние на убо. Иначе. Фу. Ванче, на къде отиваш, а? Майко, ще излизаме с Неждо до една кръчма да пинем по нещичко. О, не. Днеска не са пи. Никъде няма да ходиш. Майко, айде стига вече, дей. Няма стига. У моята къща си ще си изпълняваш обичаите. Леле, колко красива кралица си! Мале, направо кукла Барби си! Леле, ма красота и половина си! Ма орангутанке! Ма ригбустанско плашило! Ти какво си мислиш? Че си кралица? Че си принцеса? Че си Барби? Ма ти си цял орангутанче, ма ригбустанско плашило! Мари орангутанке, мържаборанке! Ало, жената на Шрек! Тази тук е разка.